Аз съм онъра на Dark Sky PvP и стана едно нещо с сървъра и реших да снимам клип за това, защото да. Сървъра го открихме преди 2 седмици горе-долу. С един приятел си платихме хоста. Хоста е от... За тях също става дума в по-късно в клипа. Всичко си бяхме... Всичко беше готово в сървъра. И за един ден влизаме, админа беше мютнал някакъв си рандом човек в сървъра. Аднаха ме в някаква дискусия. Се оказа, че Topster BG е бил в сървъра да провери дали някой не играе с неговия ник или с ника на MegaBG. И имаше някакъв MegaBG фейк и той му беше казал да си махне профила, някакви такива, и админа го беше мютнал. И затова стана цялото нещо. И с TopsterBG почнахме да си говориме. Той каза, че може да ни помогне за сървъра, за плагини, за строен, за всякакви такива неща. Направи LARP FPS, помогна за няколко плагина да ги оправиме, прати ми няколко добри плагина. Нищо лошо за него. И днеска, по-точно днеска на обяд, той моят приятел, който е колнер в сървъра и хеят админа в сървъра, Топстер ги е викнал в неговия сървър, направил е админ, нашия хеят админ го е направил админ в техния сървър, каза му е, че може да остане, защото има повече хора, и в крайна сметка нашия админ спря да влиза в сървъра. Това е едно на ръка, че ни взе админа, така да го кажем. След това ни звънна по скайп на мен и на колнера и ни каза дали спаун е бил теглен. И ние му казахме не, защото абсолютно всичко сървъра ние го бяхме строили. Нали, със сигурност бяхме сигурни, че няма как да го имам в интернет. Той ни праща линк и ми вика как тогава спауна е в сървъра. И той ни каза как тогава спауна е в интернет качен. И ние му искахме линк и ни праща това. И най-странното е, че е качено на същия ден, който ни го каза. И ние знаеме, че той или някой от неговите приятели го е свалил. И той се направи на ударен и след това пак по-късно се адна. На нас не ни пукаше, че са ни свалили спана. И по-късно след това се адна, каза, че някакъв негов приятел... Какво беше там? Някакъв негов приятел го е свалил и го е качил, не знам си що. И ние викаме хубаво, нали? И си говориме, просто е така си говориме. И той вика, аз ще си оцелявам, някакви неща, лигаехме се. И изведнъж е така всичко се багна в сървъра. Бяха изтрити всички плагини. Абсолютно целият сървър беше изтрит. Не знам дали от Game Servers, не знам дали е някакъв хак или не ги разбирам тия. Беше изтрит целият сървър. И ние се чуем какво става. И тогава ето ми праща покана в Skype. Гъмзата, пише се Юли Танер, или не знам как трябва да се произнася. И ми пише, Липлин, не знам какво е това. Там ли си, да, как си, добре ти, супер, как и сървъра. Явно е, че той е направил нещо. Ми зле, изтри се всичко. Този Веско бе и значи камък да му падне на сърцето, езък. А Веско, доколкото разбрах от Топстера, Веско е главният на човека, който държи Game Servers. Не съм сигурен, но така разбрах. Пиша му кой си ти, той искаш ли да си направим едно парти. Аз му викам може, няма ли да питаш какво има предвид, парти, фън, пиене, хапване, чалга, охо, навитак съм, бъди народен човек, така. Нека се представя, аз се казвам, не знае какво пише явно. Аз се казвам, представям си ника, не името си, аз съм мама кокошка. Това ми е прякора. Нищо не ми говори. Допреди 1-2 дена говорих с моето момче Топстер. Явно са някакви приятели.
И както ви е помагал изведнъж нещо, сте му обърнали гръбка, както всички правят. Ама аз съм различен, не правя лошо за разлика от Пламен. Той е много лошо момче. Иска ви изключи помак. Нали, правят се на хакери. Това, че съм го бил... Как беше? Че съм му бил обърнал гръб. Къде беше сега? Така, Станев, който е колонера. Решихме да се оправяме сами в развиването на сървъра. Не се кефи като ни хелпват, нали, мерси за всичко. Оставям ти хеят админ за помощта. И ако има нещо, пиши да помагаме. Както решиш, иначе ако имаш от нещо нужда, винаги можеш да пишеш. Това е топстер, между другото, няма покажам скайпа. Не е смисъл, не си мисли, че нещо ти се сърдиме, просто не е на вид. Не искам да се карам с него. И да ми се сърдиш и да ми кажеш, че не ми се сърдиш, за да не ти направя нещо на сървъра, аз няма да направя, дори да имам нещо против. Както ти казах, аз помагам на всички, после ми теглят майна, ама аз не си го правя идея фикс. Ама аз не ти тегла майна, просто ти казвам, че искаме сами да се оправим, да се научиме. Това тук му го пише. Окей, аз само казвам, че и да има нещо, от което не си доволен от моето помагане, може да си кажеш, нито ще ти се обидя, нито нищо. Не, всичко е окей, дано не че ми пука, ама все пак. Тук ми пише, няма значение. Тук си говорим някакви работи, тук го питам нещо. И виждате, че няма нищо да сме се скарали, да съм му обърнал гръб, някакви такива неща. Тук му пише какво. Какво да правя, казах му, че така не е добре, а той е един гаден черен педерас от Столипиново. И как да ти кажа, не разбира. Не знам тук какво има предвид. Аз лафях с него, MegaBG и още хора в момента. Тук става дума за Топстера говори, че си лафи с него, MegaBG и още хора. Чудят се как Топстера помага на хората, после виждат, че не им изнася и го отритват. Предавам, че не е много мъжко да ни влезе в стафа, да му имаме доверие и да ни преебе. Моето момче, аз съм в бизнеса с доенето на крави от 1 година. Браво на тебе, свалянето на сървъри, които са малки, какво помага на вас? 3-5 човека отгоре и преебавате хора. Ха-ха. Паче му, нямам си никаква представа какво значи. Какво не разбрах. Жалкото на Топстера е, че влиза във всеки сървър с една и съща парола. Само за 10 дена си опнах в сървъра ти 10 профила с една команда от неговия профил, така че никой да не разбере. Дори да гледаш папки и какво ли не, пак мога да вляза. Много ми е лесно. Тук никаква не представя. И каква е целта на това нещо? Топстера не знае за какво става дума всъщност, но аз се разбрах. Видях ви чата единия път, като ми споделя екран, затова се изнервих и реших да ви бутна. Големия хакер ботача. Много е долно да гониш хора, които ти подават крило, защото не ти харесало нещо в тях. Така, какво крило да ти развалят всичко и да го построят по техен вкус. Това, защото Топстера ни предложи да сменим спауна, да сменим PvP-то, ние не бяхме навити, затова го казвам. Топстер е голям човек, той помага на всички и после хората го гонят, защото мисля, че след него вече са, както ти каза, мъже. Аз му благодарих за всичко, което направи. Тук пак се прави на тегъв. Ти му благодари и му каза, че нямаш нужда от него. Това го видях, така е. Още днес, като ми показа едни неща, искам само да се науча. Видях целият чат, как да се справям, това е към това. Не може Топстера ми е един от първите авери, за него убивам хора. Мразя да го гонят така. При положение, че той е окей с това. В смисъл окей, че не искам повече помощ, нали? Тук си пишем съвсем нормално. Жал ми става. До сега си говорихме с него, за което ти е жал, не разбирам, ако сте големи мъже, да се разберем като хората. Той е окей. Все пак е свикнал с хора, като тебе, помага и те после го махат. Тук им предлагам да нямам дискусия, да говорим, да се разберем за какво става дума. Ако ви ядна Пламен, ще ви наебе. Пламен си няма да представя кой е. Да говорим защо не може да се аргументира. Защо не може да се аргументира и може само с бултер или? Не разбирам. Той в момента му е много тежко, папагала му е изчезнал, не ползва бултери. Аз казвам все тая, нали спира интернета на хората. Има връзки с всички интернет доставчици, спира нета чрез тях. Окей. Аз сървъра го имам целият запазен. Ето го сървър съм си го свалил тук.
А, а, Аз ви подавам крило, приятели, аз съм доста добра градинка, обичам салама ви, както и вие бихте харесали моя. Не, затова просто не е хубаво така да правите, разбираш ли? Ти да имаш сървър, аз пак си имам Весо, мога да му кажа всеки ден да го маха, ти после си го връща и така ще се кефим. Кой ти казва, че ще ползваме Game Servers или който да е български хост? Искаш ли да направим едно педалско парти? Аз съм в София град, квартал Люлин, близо до Практикер. Нека да се видим да си попипаме. Да си ги попипаме. Искаш ли, ще стане забавно. Само да не се заплашваме. Става ли това не е заплаха разговор между малолетен и затворник? Не знам за къде се има като говори така. Той верно може да си затворник на 40 години играе Майнкрафт по цял ден. Искаш ли с този чат да подам една жалба за педофилство? Давай. Например, всеки може да пише какво ли не е забранено, щом ще играем долно. Искаш ли аз в този чат да дойда да ти еба майката, като ти знае много устата, за много отворен ли се мислиш? Кажи е. Тогава аз мога да напиша на Топстер, че искам сам да се справям за напред. Да не заспа, няма да чакам 3 часа да пишеш, нямаш си на идея с кой си пишеш. Ако искаш нещо да ми казваш, за къв си мислиш. Тук му дам къде живея, ако има нещо. Ей, да не влиза в Юми. Казвам ти, че е опечен. Да не искам сега от мой фър адрес ти, че после да не се окажеш някъде. Ако имаш нещо, ела, където е майка ти, оправи я путко. Казвам ти. Тук няма как да стане просто. Ще дойде еди какво си, да. Ама после да не викаш куките. Те са мои хора. В смисъл, той е... Ако не го знаете, това гъмзата е много голям. В смисъл, куките са негови, вълка, мечката, всички са негови. Така, ако стъпче обаче няма излезеш, еди какво си, тук се явно иска да ми стане тъпо или не знам. Ето го, познава вълка, само с една дума и ще наеба. Вълка, чакай да ви го покажа вълка. Така. Ето го вълк. Опа, какво правя? Вълк, ето го вълка. Абе, животно. Така, ето го вълка. Не знам как ще се справя, ама да, но просто не знам. Страх ме. Вълка ли познаваш? Аз знам Мечок. Его Мечок. Той е мой човек. Его. Така. Нямам работа с педагогическата тебе. Къде си бе? Беше много тегъв. Аз знам майка ти как ми духа всяка вечер и продължава. Само нямам работа с тебе, ха-ха. Ще имаш спокс. 12-13 имаш ли, така като гледам. На 32 съм приятелче. В смисъл, то много говори за 32 годишен. Да играе Майнкрафт, да се занимава с спиране на нетове, с триене на сървъри. Не ги разбирам тия неща. И заплашва 16 годишен. Ела се би с някой твой набор. Заплашвам деца, които пребават мои авери. Няма да се бия. Баща ми е авер. Ти четеш ли какво пише? Той ме защитава, ха-ха-ха. Аз не съм казал, че ще бия. Ти ела да се видим и да си поговорим. Ти почна да се правиш на многознаец. Аз? Да. От началото искам да си поговорим. Да разбера какво стана с сървъра и защо Топстера ни се правеше на приятел и после ни преебал АО. Топстера не ви е преебал, аз ви преебах. Аз съм никой. Така е, ти си никой. Топстера си е печен, ама вие сте тъпи. В истинския живот едва ли ще стигнеш много напред. Стой си в квартира за 300 лева на месец. Както и да е, пожелаваме си приятна вечер и се блокираме. Както и сървър няма да видиш повече. Аре, приятелче, лека. Най-вече е постигнал много спрял един сървър. Цъка и мъца и не да занимава с мен, оплаши ме. Много ме оплаши. Знаеш ли, саднах здраво, оплаши и си грамотен, нали? По-грамотен съм от тебе, виждам. Дайте да говорим по скайп, да се чуем, просто да се разберем като хората, не е с писане. Няма какво да говориш с нас, не си ни на нивото, в смисъл вие сте много хай лево. На 40 години, така, не съм на нивото на 40 годишни, ще се псуваме пламен, ще лапсува 3 часа. И после край. Не знам, сами си водете извод, не искам да клевета да казвам, че нещо ще ни прави, не знам. Не съм майнкрафтер, аз съм обикновен чистач и краводояч.
човека е чистач. В смисъл той го наема да убива хора. Така. Много се филмира, хора убиваш ли, както и да е приятна работа, сървър няма да видиш повече, не доя крави, само чао. Седи да детенце, няма какво да измислиш повече ли. И общо взето това стана с... Това беше абсолютно всичко, какво стана с сървъра в рамките на 2 дена. Ето го спауна ни, който той каза, че е бил копиран и е качен днеска от човек, който явно е българин. Само да кажа, че в този клип не казвам нищо против TopStarBG, не го обвинявам в нищо, споменавам името му, защото всичко тръгна от него и това са негови познати, да не кажа приятели. За Game Servers няма смисъл да говоря просто. Ти да си платиш, ти не получаваш хост, ако някакви си кажат на шефа на Game Servers да нямаш сървър, ти нямаш сървър, нали? То така работи. И няма какво повече да кажа. Хейтвайте пред каквото искате в коментарите, аз трябваше да го направя този клип, само за да се знае какво стана с нашия сървър. И общо взето е това. Така, сега докато едитвах клипа ми направи впечатление, че топстера ни е блокирал и мене и коунера и е напуснал всички дискусии, които сме били заедно. Премахнал си всички съобщения. Не знам защо. Само това трябваше да го добавя. Той е невинен, ама просто ни е блокнал, защото не иска да общува с нас явно. Как ще е?